О, имаме цвят! Брат, това е нещо големо! Риба, брат! Направих се в тето! Чай, че го поплавих! Първата штука, второ мята! Първата штука... Е, бат, злето, по-голема не имаш ли? Абе, злето, злето! Екстра си е штуклето, я глед! Първата штука на Gravity Crank. Второ мятане, само се закотвихме, второ мятане, метнах Gravity Crank, влезна точно над водораслите и удар. А Гелето още не си беше запалил цигарата. Гелето още не е извадил въдицата. Още не си извадил въдицата, аз те починах 1-0. Битката на титаните. Сега ще видим, аре. Гаси. Okay. Номер 2. Аре, второ. Оу. Та е по-хуба. Ау, звяр, братко. Та как спаса за мута като не хора. Та е по-добра. Гай как се умота, аз я мързах на джуб. Тоя воблер много ги бие, да но не ми го скъса. Същия размер. Нямаш трак. Трети номер. Три мятания, три риби. Пак същия размер. Тунеш мини копата по. Капитане! Три мятания, три риби, пак същия размер штук. О, бесне, бесне. Откачате тук до лодката, въртле. Все едно не разбират какво им се случва преди това. Не е истина просто. То ги смазва. Тук е добре. Направо е пребивани. Ох. Хуи са. Та е по-хуба. О, да, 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 та е хуба, брат. Та е хуба. Аре, кило и 200. Кило и 200 друг път. Дай. Оха, та добра штука. Сабери кутиите, няма нужда толкова много кутии да разфърляш. Абе, екстра лошо. Та е добра, брат. Та е хуба. Та е пластуга. Много хуба штука. Здрав! Ейте, твичери! Направим откриването. Тук сме с Геле. Вече фащаме четвърта штука. Та е най-голямата. За сега, за момента, кърти, ето е. Gravity Twitch-а направо ги пръска. Ясно е, че риболов ще стане, но вие все пак ударете един лайк и се абонирайте за това штукарско откриване. Някъде ми е паднал до напреда на камерата. Някъде ми е паднала... Екстра, екстра, разбиваме ги. Най-доброто до момента. Манго, тая е хуба, тая е двойка. И нагоре. Цапи, цапи, номер 5. Ти е дошло. Номер 5. Не кажа, че не се водим за риба, бе. Не, тая от малките. Вече ти станаха малки. Мишо Туича, вече му малея. Вече му малея. Една колеса цялата лодка на лайна. Чай да не ми забие воблер. Гледайте гелето, скъп транзистор. Стойка един път. Това е капацитетното GoPro. Капацитетното GoPro. Нади къде му отръскано пепелника, чупиха се да му кълват. Аз имам две чупвания и това е. Шести номер, не, не е. Така ми се стори. Замина вече. От тук е нема, тая малка ще се справя. А, по-хуба ли е тази? Я дръж тая туяга. Пусни я малко на държ. Ей, гелеч! Те не са моите карабинки. Ай, гелето ми пред... Дадох му въдиците и ми уби, уби ми при мамката, къде панах 6 риби сте. Те не са моите карабинки. Ей, какво прибито е! Победал го 6-0, дадох му въдицата да снимам под вода. И ми откачи воблерчето барбар със штуката. Е, това е груба игра. Груба игра. После вика 6-0 и аз свалям втори път за един час, втори път. Дай, ужас, дай, ужас, дай, ужас. Не знам кога ще ловиш, ама ми преба бияча. Сега трябва си търса нов бияч. Той е къде метнах, хващах риби с него. 6 риби ми хвана хора и още 2 удара за един час това воблера, ама вече го нямам, така че ще трябва да измисля нещо друго. Те да не са на Savage Gear.
Ама не, твоите, тая боблера е на Savage Gear, ама много напъваш, това не са твоите. Така ми за... Отиде ми коза, сега почнаха мъките. Ще сложим един Pointer 100. Имаме цвят, удари на Pointer-а. Тау, тау, звер, звер, ус. Ус, да, на Pointer-а удари. Не. Ми чакай сега, че дойдеме. Е, за какво да идваме? Дай си ходим към пичака, май. Ей, воблера колко е яден, то е голем бяч. Е, сега удари една и на Pointer-а. Много важно средство е, ето патлак на Savage Gear, с него си ги откачвам, да не ми се бучат по пръст. Намерих май, си намерих нов бяч. Штуките са от килограм до килограм и 400. Горе-долу е, това е размер. Average size. Имаше една така към 2,5 кг, ама аз се изтръсках, за да я снимам как спува във водата и замина. Но продължаваме штуколова. Продължаваме, лайк, продължаваме и се абонирайте. Промяната, продължаваме, промяната. Ма нещо, те са балеве маха за 15-20 минути и после край. Е, тука го наказвам, гелето 7 на 1. Аз пък като съм го преметнал от лево на десната, съм го защипал с ципа. Да, е, много се радвам, че те виждам. Отдоле са, е, от твича на паузата, е, от тук се изстреля буквално на това. Е, какво направи воблер? Е, тук, от в краката се изстреля. И ме резна на паузата. Ама поне видех, беше много красиво. Видех е как резна. Дали ще дуа, пак ще. Пак! Ма те дранда ли, бе? Я взима, бе, човек, пробва щипе, бе. Е, как, бе, са изпляска? Да, бе, ама... Ей, виде ли? Пак! Къде? Не я виде. Това тръгна след тебе, тук те и свина това. Ткача на Pointer-а, ткача на Pointer-а, ткача на Pointer-а. Та е хубава, брат, та как зриви, как зриви. Знам, та е май хубава, верно, а? Не е имало големи при ткача. А? На Pointer-а 100 направо от 100 агресор, я подцепих. Чай да видим, та е хубава. Не, не, не мога си я фанен сам, гепия, гепия, та е хубава. О, да, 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 та е най-хубавата. Да, ти ловим штуки тебе, брат, че ви тук. Айде, фани, айде, фани, фани, фани. Не, ти, фани, фани. Не, ти ми ги изпускаш, не ми ги ловиш. 100 детски геп за пеперуди. Уплиткача! Уригна се, да. Уригна се. Уригна се, уплиткача! Та е добра, та има 2,5 кг. Добре, бе! Хора, хванахме най-накрая хубава штука. Мисията е изпълнена, открихме успешно с големи штуки. Ще ми дръпна отзад етапата. Дай, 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 дай! Тапата ми дръпна. Ей, не ги пребеши. Направо го изяде. Почук, почук. Бау! Хо-хо-хо! Скок, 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 подскока. Е, гелето ми каза, метам Pointer за да фана. Верно е, гелето вика, метай Pointer-а. Е, докъде доживех. Ти каза да метеш, е, тук те с Pointer-а. Е, тук. Така е, така е. Доживехме, доживехме. Агресора ги засича мега яко тия штуки, само както почукнати направим пръска зениците, тук направим криви физиономиите. Няма такава въдица, мята от 5 до 30 грама, няма никакви проблеми да ги мята и да ги води и да ги засича. Невероятно штукарско преживяване, рибите са адски агресивни, взимат на втория, третия метър и са зверски борбени. Надяваме се да хванеме някоя 5-6 кила, а защо не и 10. За сега само е тия ни удрят. Най-голямата не се снимахме даже с нея. Аре да пускаме тая обратно. Микрофона няма да се чуе. Откачи ли се? Не, бе. Тука ли е? Тя като на джурка и веднага.
Биеш ме, биеш ме. Биеш ме ти, фана най-малко. Днеска фана най-малко, да. Днеска фана най-малко. Как взе джирка, да, да. Добре. Браво. Гелето за шия една изглежда, че е хубава. Тък му тръгнахме да се местим. Не зацепляй, тъпата си е. Ама нали я влачи подолу, по дъното? Ето, по дъното. Хубава ли е та? Не видиш ли, че въдицата спре, бе? Ай, кепа. Добра ли е та? Това ще ти покажем аз на тебе. 6 на 0, че ми викаш, а? Това ще видиш 7 на 0. Това ще стане 7 с един удар. Добра ли е та? Виж, аз не ловим бутбути, бе, бе. Малко повече шавари ще я докарам на 7. Същия пинюк. Ареса. Да не ги вадим твой такив дех. Да ги вадим твой земята. Кило и 100. Добре. Направо си я разправо тук. Да вадим и дециметър. Екстра штука. Пипни ти да видиш лува штука, не? Само с нея ще гледай колко тебе, бе, човек. Те всичките са инкали. То агресор, батко, метам всичко. От 5 до 50. Бластъра. Бластър шада, удари зверски. Вече се напеко. Рашляпа. Ей, че ми скъсаш силикона, седи мирно. Та най-малката е, гелеч. Та е най-бейби. Чакай да ми скъса силикона. Чакай да стисна за вратлето. Направо я разкърти бластер. Бела, брат. Бела, тя за това не е фанала. Бела, брат. Ей, тая хубава белка, брат. Тая хубава белка. Оп, тя пчосък си я право, бе. Ох, тайгър. Пеладжио. Аз се чудя как ме сбута. Yes, бе. Е, днеска верно ми е ден. Фанах и Пеладжио. Тая хубава белка, към 2 кила е баси кеф. Първия път почукнах хора, само я усетих дрън, направо ми взе въдицата от ръцете, метнах я втори път и направо ме взе. Не е истина просто. Лудница. Вижте каква красива яка белка. Направо я видях е така под лодката, как се стрелна и викаме, ето я штуката, тая е по-голема. И джам джум, удари. Страшен кеф. Ау! Рън, батко, рън! Оу! Море. Кое изява, брат? Право златна. Още една тая направо изява канибала. Зверска риба. Гледайте окото колко е красива. Направо изява канибал. Това е 10 см канибал. С първото мятане на силикона точно това му викам на гелет. О, това е добро. Мое да не е бела, брат, това е хуарил. Хуарива. Чакай. Не, мърдам, че хуарива, брат, това е най-голямото дет съм закачвал до момента. Шом не се показва и не шляпа. Оооо, имаме цвят! Брат, това е нещо големо! Уоу! Къде брахнал кацата с мета? Да. Не смееш, още се откачи. Да, не смея да е тук. Оу, звер! Оха! Как натресе тоя звер по-яко учи. Хора, тук що удари тая бяла, най-якото дърпане. Помислих я за гигантска штука, а то се оказа монстъра е бяла. Виждате колко е направо ми взе ток. Не е истина, просто това удари на оранжевия канибал с първото мятане.
Не е истина, просто хора, какво се случи. Та ми е 14-та риба, всичките над килограм. Деца ика 20 кила риба днес. Гелето ми е на късмет, знае къде позиционира лодката. Капитана си е ел капитано, ел капитано. Аз. Първи коридор, пояс конче. Слушам. Убиваме, размазваме, рулираме. Его звера, ай! Ай! Приключваме риболова, защото ни чака дълъг път, а и както виждате облаците задухва все по-силно и по-силно. Чака ни нов път, напукахме каквото напукахме. Мазал. Мани. Тоя път стана страшно, как вика гелето. Всеки има своето време да се изяви. Викаш, всеки има своите 5 минути. Всеки има своите 5 минути или един ден, днеска беше на мишистия. Крайно време е да влезе от тежката категория, стига с тези писци. Писци. Та това е, сега като отидеме на брега, ще ви покажа кои бяха успешните примамки, с каква въдица лових и така нататък. Ако се интересувате по-подробно от примамки, така ми може да посетите другия канал Twitch Fishing Shop, там обяснявам подробно. Този канал е за удоволствие и най-вече за кеф. Дори и да не сте рибар, пак ще ви е интересно и пак ще имате рибарски приключения, така че не забравяйте да се абонирате и да щупите subscribe бутона. Ако искате да ловите големи риби, имаше едно предаване на времето с Роби на път. Сега се казва с геле на път. С геле на път. А така, тук минкотата свърши екстра работа, не пускахме котва. Ай, отиваме да ви показвам примамките и да хапнеме нещо, че направихме, спали сме час и половина и сме въртяли 7 часа и половина без прекъсване. Бе, варна, бе. Даже докато хапвахме сандвичи и тогава въртяхме примамки. Изперих, спираме и се наплуваме догоре. Изперих. Да. Е, сега там ще преме на шкембеджиницата. Добре, бе, спираме, хапваме. Не, бе, тук трябва да си направим нещо на брега да ядене. Може. Ще си сготвим. А, сега ще бутнем едно куче, агне нещо, ако намерим улица. Куче, агне. Ще ги стрескам и ще седем да ги задем. Заек, абе, я разкажи за това, за проклятието на заек. Мани, видиш ли заек? Газ обратно. Що? Защото... Колко път си видел заек? Не ме пи. Капо? Аз съм го казал на всички, те си знаят. Кой е видел заек, после викат не верват и викат, абе, ти все едно ме прокле. А ти знаеш, че като ходихме тогава на Видин на кула за големите штуки, ви гонихме един заек с колата. Проклятието на заека, вярно е! С гената, отепахме се да гребеме зян. Та проклятието на заека наистина се оказа вярно. Сега като се замисля е точно така. Айде, ходиме да хапваме. Айде. Това са успешните примамки, хора. Най-успешната съответно карабинката се откопча и си замина с штуката. Хванах 6 или 7 штуки с гравити кранка. Гравити кранка го славам във всяка штукарска кутия от Twitch Fishing Shop-а, именно заради това, защото е мега ловист. Не съм го разбрал тук случайно. Това го разбрах още в един гьол в Гърция, както и в един гьол на Софийска баластиера. Много голяма сила, особено когато штуките са долу ниско и не може да ги достигнете с други воблери, а пък не искат силикони. И този воблер е наистина брутален точно за такива места. Видяхте за един час 6 риби и след това голям куцус, докато намерих следващия бяч. Поинтера, но той гази на половината на това, което гази гравити кранка. Де факто нямаше да хвана 11 штуки, а ще я хвана сигурно 26, ако бях продължил да ловя с оне другия. Вижте го за какво става въпрос. Това какво му се случи. Толкова ядене и толкова бой видя и тоя воблер, че не е истина просто. Имах един удар на бластършада и хванах една риба на бластършада също. Всъщност най-малката риба се хвана на най-голямата примамка. Изобщо не искаха големи примамки, може би заради това не му удръше и на геле, защото той метеше само някакви топузи. И съответно този ярко-оранжев силикон, който е за штуки, но те пък налитаха бели на метален повод на 2 метра дълбочина, което ме изуми 3 бели по 2-3 кила, това беше наистина мега яко. Всички тези примамки може да ги намерите в twitchfishing.com, линкове за тях ще видите в коментарите. Благодаря ви, че ме подкрепяте и пазарувате от нас. Ай, отиваме да хапваме! Да видим какво стана от хапването. Искам само да видите заслужения обяд, по-точно след обяд. Агнешки ребърца. Това завършваме откриването по едни ребра, а имаме бая ребра да похапнеме.
ще бъде адски вкусно. Надявам се, че видеото ви е изкефило, както се изкефих аз и съм успял да пресъздам поне малко емоцията от това откриване, пичове. Благодаря ви, че ме подкрепяте. Twitch Fishing съществува благодарение на вас. Тези, които си пазарувате от Twitch Fishing Shop-а и членовете на този канал. Вие бутате този канал напред и правите всичко това възможно. Благодаря ви. Ай! Така, ето и един разчет за деня, който го бех показал, но все пак и да му направим тотален превод в ефир, за целта ще ползваме показалка. Как мина деня? Деня естествено мина, като си дадах хубавия воблер там на един колега, подарък от сърце не ме е яд, влезнахме, докато геля нагласи мини кот и всичко, къде викат сонари щуроти, Мишо вече си мета, геле си почива и се почна. Бам, удар, геле снимай. Показваме. Геле снима. Геле нема фокус на рибата. Показвам снимката, естествено. Геле снима пак. Нема начин. Геле снимай до водата. Трябва хубави снимки. Геле се гъзи, снима до водата. Аха, да падне, но... Геле по-низко снимай. Геле за малко наистина да падне. Човек се фърлим като сейта, гледай. Следва кепа. Геле кеп. Геле кепчоса. Гоним рибата като откачен Мишо с тея неговите... Солети се почна на там, на сам. Геле, дай са с телефона. И се почна. Геле с телефона. Геле на ново. Трябва да изглежда монстър. Трябва да снимаме, нали се сеща малко разпенгясна тук нататък, въпреки че вече му ги избих тези неща от главата, вече снимаме по-реално. И геле естествено дава всичко у себе си. Да направи рибата монстър. И се почна. Геле, дай вертикално, геле, дай хоризонтално, геле, дава, да, така, аунака, проверка, става ли, не става ли, 3000 снимки. Геле, мести, тука не дава. Геле, мести, водим го, казвам му, Миша, е, тука фърли, че ти клъвне, Миша отива, фърля, фърли на поинтера, бам, на поинтера, клъвнано. Момчето е щастлив, момчето е добър, в интерес на истината, бива го, къде викат. Има някои хора, имат нещо общо с риболова и то от тех. Нали? Не е случайно. Къде... Викат, развил се вече доволно. Сам мене ме манят. Аз съм, къде викат, по големите риби, големите примамки. Аз си карам моето ново. Заведи ме къде, че ми удари. Гледам там едни геле води, нали се сещате. А същото време, е, това е положението. Тук всичко е затрупано. 1000 кутии. Ето, 1000 кутии, човек. Аз не мога да мръднем, не мога, а мръднем настрани, всичко се разсипва, то вика, седим като наказан, братче, през целия път. И това е. И накрая, какво стана? Ставам сутринта, возим го, той спи. Спи ми 400 км, навръщам и спи 400 км. Кой е уморен? Аз. Прибираме се и какво? Геле, дай блесни. И аз сега какво вместо си почивам, чукай като откачен, братче. Цел ден чукай. Геле, спешно. Еми... Нося риболова в душата, лого Twitch Fishing имам на главата, по реката винаги с въдица в ръката, и с това давам пример на децата. Нося риболова в душата, лого Twitch Fishing имам на главата.